Има хора се интересуват от Homeless. Никола Гинков, кога може да очакваме албум, Дей Рап Фен. Homeless трябва да бачка много песни с него. Между другото има почти цял готов албум. И мене просто не си иска при да го пуснем да клипираме още 2-3 парчета, за да... Но в крайна сметка може и да го пуснем. Той Жо се занимава с този албум, той го мастерира. Не са малко траковете. Има тук към да се пипне още малко, но... Докато сме на Homeless, Георги Владиславов, къде снимаше, къде сте снимали клипа на Остал? На Витош, от една Борова гора. Много характерни бяха там дърветата, наистина се набиват на очи. И... Свърза с концепцията, ясно точно. Еми не, то може би концепцията се навърза по Боровата гора, да. И там някои с Боро първи чуха някакви веднага, тук може би момент да каже, че не сме се повлияли от него, дори аз даже не знае, че съществува такъв клип. Но... Защо пък да се спомнявам? Ми, нали се сфотява там на природа, насам на там. Беше на язовир, по-общо. Еми, сега нали знаеш. Добре. Но това беше една версия така доста широко подкрепена. Винаги ще намерят някаква така штурция. Да, няма лошо. Плюс аз съм далеч от мисълта, че ще открием топлата вода. Напротив, просто трябва да пречупиш идеята през собствената си призма и тогава тя ще изразява твоето мислене. Няма да бъде просто голо откръната. Пак твоето любимо семейство са лакове. Защо ми запишеш? Може да ги вземи за, тук за репортери. Ами, да, аз съм ги взял дистанционно. Защо ми запишеш тракове с две ИЖО и китаеца? Пита какво стана с Фист. Хвали го, пък накрая нищо. Еми хвали го, ама да питаме Фист. Ето, пиши му в Стара Загора на Николай Ненов и го питай защо. Защо не? Сега оня ден между другото му писах, не му бях писал може би половин година. Човек като няма желание, нали ти казвам, че няма смисъл да го натискаш на сила. Човека може да не се чувства готов още, може да не се чувства, че му е дошъл момента. Аз съм видял неговия талант, искал съм да му дам, ако мога, някакъв опит, нещо, което да му помогне да се развива по-лесно и по-бързо. Няма смисъл да стигнеш до едни изводи сам, като минеш 10 години от живота си, като някой, който ги е минал, може да ти спести примерно поне половината. Но ще пораснат и ще разберат сами за какво става въпрос. Еми някои си държат сами да се разбият главата в стената. Аз съм също. Не, аз съм също такъв сур, човек. Сур. Аз като малък съм ми казвали много пъти. Не да правиш така, да, и аз казвам да, окей, обаче аз искам да ме заболи, за да съм 100% сигурен, че боли. И така. Всеколко дълъг въпрос, толкова много народ събран. Руслан Андонов спесня, би ли се върнал в стария стил? Музика с послания, свързана с проблемите на България, ясните дисове. Отваряме за сега скоба. Какво значи стария стил? Спестя, моля се обличеш с уния дънки, дед беше на 14 години и там съм те виждал една снимка. А то всяко нещо е с времето си, всяко нещо е с мисленето. Ако някой очаква да напише второ писна ми или второ наперено вървиш или второ, то тогава как писна ми или наперено вървиш, ще бъде писна ми и наперено вървиш. Се размият. Плюс това социалната лирика е окей, но не може да има само социална лирика. Хората, пак стигаме до трите стрички, трябва да се забавляват. За-ба-ва. Нека да го кажем дружно всички. За-ба-ва. Защото като отиш в клуба и почнеш да му обясняваш в Рим и как, си отваряш хладилника, няма нищо за ядене, братле, няма пари, па много ти се, нали, и за жени, и за тако. И какво? Той човек цял ден в депресия, че няма и отива в клуба малко да се разсея, да го разтовариш и ти почваш отгоре да му наваляш. Бат ти бълък си. Няма как да стане. Трябва хората да ги забавляваш, да намериш начин да ги провокираш, да им грабнеш вниманието. Но хората искат дисове тук пък. Значи... Той си се гради леко полеко от Дисниленд, ако му... Да, това е опит. Дисниленд... Тези хора няма да са отиде вече по етапта и не са... Може да си купят албума.
Не, нищо няма. Добре, те искат безплатен сир. Да, те искат безплатен сир. И дисовете за тях са едни лирически шамари. Просто искат шамари. Когато... Сир, бе, сир, сир. Да, сир искат. Но за мен диса винаги трябва да има причина. Просто е така безпочвено някакъв дис. За Дисниленд ти прекалено лично три питат масово сумата и народ. Прекалено лично три, може би се казва храна за всички. Но не знам кога ще ви бил сега този албум. От кой има, кога ще издадеш нова песен? Предстои издаването на едно ми парче Rap'n'Roll. Клипа обаче малко по-сериозна продукция и сега събирам пари, като продавам хартийки, че само музика не стига. Защото сигурно ще има и там въпрос, направо да така некна към него. После, има назад, той се е системен. Има си, искаме си стария Спенс, тези хората си знаят. Някои са така, други са обратно. Ето ти Топс Милин. Милен, сигурно. Докъде го докарахте с Гошо от почивка? Много ми е важно да, ето, да знам това. Няма, Гошо е... Защото джипи, от джипи през ден... Виж са, Гошо от почивка, ако го питаш, ще ти каже. Аз и Спенс сме най-големи. Така ли? Да. И е верно. Добре, Митев Християн, а за младите може ли по някакъв начин да се свържат с теб за запис или за обработка? Ай сега тогава. Във всяко едно радио ще ви свърши това работа за 50 лева, не ме занимайте с глупости. Да, абсолютно. Минай, в крайна сметка, аз достатъчно време работих с младите, за да разбера, че младите нямат уважението, днешната младеж нямат уважението към по-възраст. Така че, пак сигурно ще стигнем до този младеж, но ето го, той сам си показва дизреспект, без по някакъв начин аз да съм показал моя дизреспект. След това хора ми се жалва. Бити ви стена на майка му полата. Божидар Яне, любимата ти песен твоя. Любима на друг български изпълнител и топ 5 български рапачи. Божидаре, имаш ли деца? Ако ми кажеш кое ти е любимото дете, и аз ще ти кажа кое ми е любимата песен. Класически отговор. Какво значи любимата песен? Да, любимата песен е продукт от някакво твое моментно състояние. Всички са такива. Не, значи дали е била добра песента или не, може би относително колко добре си успял да изразиш себе си и това състояние в този момент. Защото, нали, може да се чувства много яко, ама да си написал беше давай. Това остава във времето. И така. Какво значи, нямам любими песни. Любимите песни ги степенуват хората като хитове. На мен всички са ми любими. В някои съм вложил повече време и енергия, други са ми се родили по-така от един дъх. Но... Това е. Що ме излязва на бял свят, значи ми е любима. Петра Пъч беше любим български. Любими е много ангажираща дума, виж. Може да има такива петима, дето ги оценяваш. Няма да ги кажа. Да, да, сигурно, ама самата дума любим е много... Мога да кажа пет български добри MC-та, любими на мен, при положение, че аз самия се опитвам да... Аз, не, за да са ми любими, трябва да си пусна и да слушам. Еми, има ли такива? Не. БГ Рап не слуша. Няма как да си да, значи любими отпада, но кажи пет, дето ти харесва тая. Не любими, но... Кефта. Няма да са, може би, млади да има сред тях. Ендо е добро МС. Боби е другия. Боби, да. Хазарта е добро МС. И в мисленето особено. Алекс Пи напоследък се развива много добре. Фо също е добро МС. Може и повече от 5 да бъдат. С него това лято малко така прехвърчах искри на хип-хоп историята, но аз просто му давам приятелски съвет, че на него е много добра и голяма скоростта, но хората просто не могат да е фан, защото компютрите са им, са им по-слаби. И ако искаш да те разберат, просто една идея може да намалиш... Не, защото аз... аз мога да твърда за себе си, че съм професионално ухом, сравнено с средностатистическия.
И когато аз не мога да разбера, няма какво да се самозалъгвам. Няма какво да се звън. Абе, брат, ти не си го чул добре. Ти го разбра, ама не си разбрал точно. Не го разбирам. И при положение, че не го разбирам, не мога да кажа разбирам. Не го разбирам. Трябва ли да кажеш нещо? Ми не коментираме, защото сме приятели, затова сме приятели да си кажем истината в очите. Ако не си ми правиш така, ей, брат, страхотно беше, уникално, само е така ги прави ги рени. Не бе, само така ги рени ги прави тега и даже няма да има никакви предснения, че мога да направиш някакво парче да застраши ситуацията. Но...